Маска за меки краища на косата с майонеза и арганово масло. Тя е отличен начин да се справите с съвтящите краища и да осигурите хидратация и възстановяване на косата. Това видео е втора част. Ако ви интересува маска за подхранване на косата и стимулиране на растежа, може да се върнете в първата част. Маската се състои от 2 супени лъжици майонеза. За предпочитане е домашна, разбира се, аз нямам такава. И няколко лъжички от аргановото масло на BioBliss. То е изключително чист продукт, студено пресовано е и ползите ще бъдат уникални за косата. Когато смеся съставките в малка купа, разбърквам добре и нанасям маската върху косата, като избягвам корените, а нанасям само в краищата. Оставям да действа около 30 минути, като ще завия косата с найлоново фолио, за да мога да я затопля. Ползите от тази маска са много, тъй като майонезът е богата на протеини и мазнини, които хидратират косата и я възстановяват, като предотвратяват съвтенето на краищата. А аргановото масло е известно със своите омекотяващи и подхранващи свойства, което помага за възстановяване на увредената коса, както и подобряване на еластичността. Такава маска си правя веднъж в седмицата, за да мога да се насладя на добри резултати.